Здравейте, приятели! Това видео има за цел да ви запознае и въведе в платформата за каузата от любов към любовта и цялото. Тя се състои от три компонента, един от които е вебсайт, който се базира на WordPress софтуера. Това е софтуер за публикации на статии и той има за цел да съдържа всички видове текстови публикации и чрез него и от него да могат да бъдат разпространявани. Другите два компонента на сайта са Facebook страница. Тя съответно ще съдържа всички видове събития и снимков материал. Като своевременно, когато има публикация в WordPress сайта, основния сайт, тя ще бъде споделена тук, така че цялото съдържание ще има репрезентация и на Facebook страницата. И третия компонент е YouTube канал, който ще съдържа в себе си видеоматериалите и който също ще бъде споделен в Facebook страницата. И това, което прави, освен че дава възможност за публикация основния сайт, той също събира съдържанието от Facebook страницата и от YouTube страницата, така че да е на едно място и да има възможност потребителите бързо да отварят и да се запознават с всички видове данни на едно място. Като влезете в сайта, ще видите, че попадате в начална страница. Както на нея, така и на другите страници има по-малко информация за какво е препоръчително да е дадената страница и какви функции евентуално би имала. Отдясно се намират полезни връзки, които обикновено се отварят в нов прозорец. Под всяка статия и публикация има коментари, където можем веднага да почнем да дискутираме и да обсъждаме съдържанието, кое как работи и евентуални идеи за промени и така нататък. В основната страница се съдържат някои бързи менюта за последни статии, конкретно за Facebook събития и YouTube видеа, които се зареждат от YouTube канала и плейлист там. Най-долу се намират също някои полезни връзки, последни публикации, архив, вход в системата и така нататък. Под самата страница може да се отвори публикация и бих препоръчал да се отвори относно сайта публикацията, да се запознаете с още малко с неговата цел и каква структура има, като това съдържание ще се обогати. Ако се върнем назад, в началната страница също има събитията, които са следващи. Когато отворим такова събитие, ни връща във Facebook страницата на събитията. YouTube видеото се зарежда в поп-ап, един вид екран, който е над страницата. И направо се гледа на самата страница. Съответно той може да бъде споделен и да се отиде на самата YouTube страница и да се види. Другото, което искам да ви покажа е в горното меню са основните секции. В публикации излизат всички публикации хронологично. Цвета, който обосновава връзка в сайта, е този
леко розов и клони към пурпурно, когато сме върху него. Някои места още не са преведени, но това своевременно ще се случи. Тук са различни страници, може да се навигира. Отстрани са категории, различни категории, които естествено могат да се променят и да се добавят и да се махат. Етикетите са ключови думи, които са сложени на дадена публикация и колкото по-често се използва дадена ключова дума, толкова по-голям става като шрифт. Така че да е ясно, че тая е много използвана. В събитията ще отворим и ще видим повече зареждащи събития от тип тясното меню, като също подсказва, че дадено събитие е отминало. Във видеостраницата сме внедрили вътре целият плейлист в самата страница, който може директно от място да се пусне. В снимките зарежда Facebook албумите на основната Facebook страница. На този етап има няколко тестови албума. Дърпа ги от Facebook и ги показва тук. Като ние можем да отворим и да се разглеждаме снимки. Артикулите са идеи за дадени видове предмети, които могат да съдържат логото и идеята в себе си. Това са вид публикации също. По различен начин различни автори могат да ги вкарват вътре и тук вече трябва да се дискутира това най-оптималният вариант ли е или по някакъв друг начин ли трябва да се случва информацията да бъде показвана относно артикули. Отворим една, виждаме публикация заедно с снимка. Въпросите са важен елемент от страницата. Въпросите са такива, които често биват задавани и това е секция, която улеснява много потребителите за обичайни въпроси, които често се срещат и съответно спестява много време също на организатори и на администратори да обясняват едни и същи неща. Затова тази страница е добавена. Контактите е страница, където има информация за видове връзки с организацията и с групата и има форма за изпращане на съобщения. Тя е само примерно, в момента не е ефективно работеща. Абонамент във Facebook и абонамент за YouTube се появяват от ясния панел. Търсенето се осъществява спрямо всички страници и публикации в сайта. Примерно ключова дума може да е любов. И тук излиза пак хронологично всички статии и страници, които имат тази ключова дума в тях. По отношение на основните функции на сайта, това е, което мога да ви покажа на този етап. Идеите за събитията са в бъдеще евентуално да може да се добавят календар и карта на събитията, ако са нужни. Относно Facebook страницата е стандартна Facebook страница с функции като стена, има функции за събития, снимки,
Тук може да се качва и видео, но тъй като ние използваме YouTube канал, всички видеа ще се качват в YouTube и после ще бъдат споделени тук. YouTube канал също е стандартен канал, който позволява качване на видео и създаване на плейлисти, които вече за различни цели могат да се внедряват в сайта. Това е на този етап. Благодаря ви за вниманието и хубав ден!